Здравейте и добро утро от мен. В момента съм на гарата на Вода Тричков и чакам влака за Лакатник. Мерси. Часа и 8 минути е. Аз съм на площада на центъра на Лакатник. Тук що слязах от влака и дано да работи магазина. Да влезна да си взема 2-3 неща. Взех си едно чайче. Вървя аз право нагоре посока селото Лакатник. Есента е в разцвета на силите си. Много е шарено в момента. Какво ви показвам, все едно ще видите нещо тук. Всичко е шарено, пъстро и много приятно. А не мога да ви обясня сега в момента колко е свежо и приятно за ходене. Пътя се пресича на няколко места нагоре. Следвам естествено червената маркировка. Това си е конаминейската маркировка. Ох, ако е цел ден е такова времето, прохладно, муцка, грешка няма да има. Пак пресичам пътя. Тук си е само баир нагоре. Доста прилична денивелация се качва горе до хижата Стеная. Тук мисля, че не е това пътя, е тук. Няма маркировка точно тук, но по спомен мисля, че беше това. Красота! Мистично в тази мъгла. Вижте какво става. Над мене се разкриват лакатнишките скали и паметника на септемвриците. А отдясно се разкрива един булдозер. По принцип обичат кучетата, но тези двете си пазят тук дома явно. Не са свикнали много с хора да комуникират. Тук ми остава още едно-две изкачвания и съм на село Лакатник. Ще се видим там. Така предлагам.
минавам през село Лакатник. Ударих му едно бягане тук точно преди селото и успях да хвана хубави кадри с дрона, точно на изгрева. Дадох зор отдолу, за да мога да хвана изгрева тук, защото се опасявах, че може да изпусна този красив изгрев на такова хубаво място. Сега се разклоних от центъра на селото, пак по червената маркировка, за хижа Тръстеная. От тук ме очакват едни 4 км нагоре или около 50 минути горе-долу. Здравей! Здравей! 2 магарета ставаме с мене. Магаре до магаре. Ето е църквата. Пълно е с ловци, днеска ловджии. Няколко джипа ме изпредвариха нагоре. Все пак трябва да си гониме маркировката. Все още не е паднала и шумата. Листата са си по дърветата и е много приказно. Тук има пейчица за отдих. Чухте ли го? Един сандак излая току-що. Гледайте за какво става после. Не е ли красиво? Толкова много ме зарежда. Днес имах колебания дали да хвана някъде по високите върхове, по Рила, централната част на Стара планина или в Пирин. Но предпочетох да е в тази част на Стара планина. И то не е случайно. Пътуването с влак, прехода в именно тая гора, виждате каква е пъстра. Есенно време е. Има всякакви цветове. Всичко е обагрено с жълто, червено, зелено. Всякакви цветове има. Тук да не се заблеете много и да продължите по пътя, защото има пътека. Ето, която фаща в дясно. Ето е и хижа Тръстеная пред мен. А това тук отзад са малиновите плантации към хижата. Тук правят страхотно малиново вино. Препоръчвам силно хижата. Има много хубави бунгала, между другото, освен хижата, където може да се отседне. Много хубаво място. Много. Така, хижа Тръстеная. Точно 2 часа и половина с мотанията и бавенията. И часът е 10 без 20. Много добре. 20 минути спечелих, в които ще използвам сега за закуска. Капвам за 5 минутки и продължавам нагоре. Точно в този момент казвам чао на хижа Тръстеная и се отправям нагоре посока. Тук между другото, ако беше отворено,
Щеше да е много добре. Сега това цялото трябва да го обикола и да отида там. Заградили си двора хората. Нормално. Тук има езеро, малко над хижата Растеная. Всъщност то не е едно, те са няколко. По-надолу има още, точно до самата хижа. Ето е и фермата. Чемерник. Малко прилича на замък. И от тук се започва катеренето. Пак нагоре. Няма край. Аз как се наядох хубаво. Съм само за катерене в момента. Ето това тук малко по-нагоре от мен е връх Издърмец. А пред мен се разкрива страхотна гледка към Витоша. Ето хижа Лескова в дясно. А там горе има кости, скелет останал на крава или бик, не знам, едно от двете, защото е много голямо. Сега аз минавам от тук. Ето така и отивам ето там, където е скаличката. Това е Баин камък. Оттам има страхотна гледка. Невероятно дърво. Много е красиво. Точно 5 км след хижата Растеная вече излизаме на може би най-красивото място по целия маршрут. Вижте сега за какво става въпрос. Най-красивото място, най-красивата точка от маршрута днес. Просто оставате без дъх. Аз съм малко до някъде удовлетворен, защото до момента беше 99% изкачване, може би само. А от тук имам равно само и после спускане. Не трябва да се подценява, защото това равно изпускане са ми още поне 20 км. Така че ще видим какво ни предстои. Но красивите гледки определено си заслужават. Времето е страхотно, няма какво да кажа. Просто не съм си мечтал за такова време. Точно срещу мен е връх Козница, с върха с кулата. Това е най-високият връх в околията, 1600 и нещо метра. От лявата страна ми е Брезо дол, от дясната страна е Лесков дол. Аз продължавам направо и на кантона ще завия в дясно посока село Буковец. И оттам мисля да се спусна до село Батолия, още 12 км по пътя. Така че си ме чакат още сериозни километри до крайната дестинация. Ще се размина с хижа Лескова. Няколко километра буквално ще ме дълът от нея, но просто няма как, защото нямам необходимото време, за да мога да направя целият етап, който след това и до Витиня. Но това ще бъде друг път. После се движиме по трасето и
Това е кръстовището. Аз идвам съответно оттам. Пътя Комемине продължава натам. Още няколко километра има до хижа Лескова. Тук е за връх Чукава нагоре, а тук надолу е за село Буковец, където продължавам аз. Така че в момента се разклонявам от маршрута Комемине и следващия път продължавам от тук за хижа Лескова и за Витиня. Току-що преминах и през Буковец и продължавам надолу. Имаме и 12 км сега от тук вече. Общо взето, до момента преходът не е труден, но е продължителен. Добра среща! Бог добро! Айде! Здрасти! О, Вихрен! Къде си ти, бе? Еми, тук над Батолия се срещаме с това познато лице, сте го виждали доста пъти. Бащата и него. Добра среща тук и те направиха една лека разходка и се срещаме и сега ще минем 1-2 км пеша надолу заедно и се пребираме. Тия скучни 12 км от Буковец, от селото до тук не сме ги снимали много, ама какво да снимаме, то е монотонно. И нашия преход ще приключи точно тук, на паметника. Паметник Свобода на народа. В село Батолия. Я в Богомолка.